Преди 30, ако кажеш да изчакам, ако кажеш да почваме. Почваме. Както бяхме заявили още когато влезе в сила решението на парламента, беше прието всъщност за въвеждането на зелен сертификат за достъп до сградата на Народното събрание. Ние подготвихме жалба на Конституционния съд и започваме да водим разговор с представители на политическите партии в парламента за подкрепа. Като искам да подчертая, че тази жалба не касае само единствено достъпа до Народното събрание и съответно зеления сертификат тук. Жалбата касае зеления сертификат като цяло. С решението на Народното събрание ни беше дадена една възможност, която иначе ние нямаме, защото, както е добре известно, Конституционният съд може да бъде съдържан само единствено по повод на решението, което имат статута на закон, не може да бъде съдържан заради заповеди на министрия. Зеления сертификат за държавата е уреден с заповеди на министъра на здравеопазването. За добро или лошо, с взетото на пук и на една решение в Народното събрание, на нас не се даде възможност сега да атакуваме зеления сертификат в цялост. Още от самото начало подчертаваме, че въпросът не е за това дали депутатите и журналистите и служителите в Народното събрание ще трябва да бъдат със зелен сертификат в парламента, а за това, че правилата трябва да бъдат за всички еднакви. Ние считаме и смятаме, че зеления сертификат трябва да бъде премахнат за абсолютно всички граждани. Разговорите ми с представителите на политическите сили в парламента продължиха доста време. Трябва да кажа, че като изключим една политическа партия, навсякъде другаде имаше хора, които казаха, че ако зависи от тях, е биха подписали, ама не зависи от тях. И точно при тази причина имаше доста дълъг период, в който крайна сметка стигнахме до днешния ден с положени 48 подписа, което е минимума, за да може да бъде сезиран Конституционния съд. След като завършим сега брифинга тук, новите представители Петър Петров и Елена Гунчева ще внесат нашата жалба в Конституционния съд и ще искаме, ще настояваме, разбира се, колкото е възможно по-бързо решение. Аз не се съмнявам в решението на Конституционния съд, защото тази жалба, тази практика с зеления сертификат вече на много места в света намери своето оборване от аналогични съдебни институции в други държави. Да не говорим, че и по-голямата част от държавите, които въведоха, вече започнаха да я премахват. Доказано вредна, доказано безполезна, доказано антиконституционно и незаконно. Разбира се, ние сме длъжни да спазим процедурите. Това на нас е дало като право нашия избирател, това правим в момента. Искаме да изразим благодарност на всички тези народни представители, които подписаха жалбата, за да може тя да стане факт. И се надяваме в най-скоро време Конституционния съд да вземе решение, с което да защити правата на всички български граждани. Още веднъж подчертавам, не става въпрос за депутатите, става въпрос за абсолютно всички българи, които последните няколко месеца бяха принудени да си плащат, за да ходят на работа, да правят тестове, да се ваксинират принудително, както многократно вече стана ясно, зеления сертификат беше въведен не заради друго, а за да стимулират принудителната ваксинация. Предпоследна стъпка и фаза преди задължителната ваксинация. Силно се надявам решението на Конституционния съд да излезе бързо и да е в наша полза. Това вече остава единствено само от компетенцията на Конституционния съд. Господин Костадинов, вярно ли е това, което заяви вчера министър-председател Кирил Петков, че не е поемал към вас ангажименти относно зеления сертификат и разговор, който се е подал? Не е вярно, естествено. Сега си имам практика да се записам разговорите с хората, с които говоря. Всичко останало, което си говорихме, беше потвърдено. Единствено, само не знам защо се притеснява за това, че може би се обиждава с някаква цел. Сега видяхте, че него е здравен съветник е още по, както се казва, още по-на нашето мнение до някаква степен, защото с него говорихме за по някое време април. С изказването на Радка Гирова, професор Радка Гирова вчера, стана ясно, че тя смята, че до месец, т.е. по някое време март, може да падне зеления сертификат. Имайки предвид, че професор Радка Гирова, според думите на самия министър-председател, е човек, който определя неговата политика в отношение на мерките срещу COVID-19, аз смятам, че това е едно по-силно потвърждение. Но смятам този, как да кажа, задочен спор за абсолютно излишен. В случая, ясно е, че зеления сертификат ще падне, вижда се съпротивата срещу него, забелязва се и спад на броя на вакцинираните хора, всички очакват с нетърпение тази принуда да бъде премахната.
крайно време е да я пратим в историята, държавата има много по-сериозни проблеми, отколкото това, с което в момента се занимаваме. Изключително сериозни проблеми. Господин Косадинов, в утрени си изненете бяха непроверка, установили се, че цялата ваша парламентарна група е без маски, за това ще ви изпратим и препоръка да отидете в Бразилия, да си платите глоба, ще отидете ли в парламентарна група? Аз нямам намерение да плащам рекет на рекетьори. Това е първото нещо, което е. Второто нещо, което е, не съм видял да са дошли. Видях, че някакви хора се седяха отгоре и гледаха, ама не бяха с дистанция. В смисъл бяха доста на гъшканите на тук. Сега не знам, сигурно са били тези от резина, защото те няма право да влязат в залата. Скандално беше. Не виждах да има метър и половина разстояние. Според мен бяха на по-малко от половина. Доста е интимно да се гледа. Може би така на практика, не знам. Но дори да ни губят, ние ще обжаваме, естествено. Няма да е за първи път. И не само аз, за пореден път ще призова хората, които и в момента ни гледат, не плащайте рекет на рекетьорите, които случайно в момента по една или друга причина носят някакви държавни инсигни и регалии. Защото ако държавния бюджет ще се пълни само единствено по този начин, утре ние ще управляваме държавата, може да измислим такива права, с които да ги погледаме тях. Правилно ли? Правилно ли? Аз не мисля така. Нека да ни губят, ние ще обжаваме в съда и ще спечелим както и до сега сме спечелили. Много пъти. А и още повече, безкрайно е смешно, това ми прилича на някакво заяждане. Вчера поискахме оставката на здравната министърка и днес идва проверка от РЗИ. Айде, може ли се по-сериозно, то просто смешно. Депутати, от кои парламентарни групи подкрепиха вашата реформа? От Има такъв народ и ГЕРБ. Колко депутати от Има такъв народ и ГЕРБ? 18 депутати от Има такъв народ, 17 от ГЕРБ и 13 от Възраждане. Всички от Възраждане, практика цялата. Други въпроси? Благодаря за мен. Добре.